Ти се молиш хората около теб да останат счупени. Ужасява те мисълта, че най-добрият ти приятел може утре да се събуди без нужда от твоите съвети. Че партньорът ти може най-после да намери увереност. Защото тогава за какво си? Твоята доброта е паразит. Ти си емоционален лешояд, който кръжи на чуждите руини. Обожаваш ролята си на спасителя. Защото тя е единственият начин да заглушиш истината, че самият ти си празен. Забележи кого избираш за обкръжението си. Не търсиш силни хора, не търсиш равни. Търсиш проекти, търсиш жертви, търсиш хора, които са толкова ниско, че дори твоят посредствен живот да им изглежда като връх. Ти не искаш те да се оправят. Искаш да са ти вечно благодарни. Искаш да са ти длъжници. Всеки път, когато казваш "Аз съм тук за теб", ти всъщност казваш "Остани слаб, за да мога аз да се чувствам важен". Ти си дилър на емпатия. Раздаваш я безплатно, само за да създадеш зависимост. И когато някой от тях започва да се лекува, когато започва да лети, ти си този, който първи ще подреже крилата му под маската на загрижеността. Не е за теб. Помни откъде тръгна. Истината е, че до труп всеки изглежда жив. И ти имаш нужда от тези трупове около себе си, за да не виждаш собствената си неспособност да съществуваш самостоятелно. Ти не ги спасяваш. Ти просто ги държиш в кълта достатъчно дълго, за да не останеш сам в своята собствена. Колко от хората, на които помагаш, щяха да са по-добре, ако просто ги беше оставил на мира.